До там. Кажи сега първо ти за затвора, за Пандиза кажи. Защо ти беше? Ти в ареста ли беше или те вкараха в килиите в крайна сметка или през цялото време си беше в арест? Беше в ареста, така ли? Не дей да мялкаш, не дей да си променяш гласа, говори нормално и по-близо ела до телефона. Аз говоря нормално, как да говоря, аз не съм... Така. Добре, защото те виждам, че малко мялка ще си промениш гласа. Искам да говориш нормално пред мен, от мен няма от какво да се притесняваш. Значи, ако говорим за това и ако говорим, че се променям гласа веднага, точно майка и се махам от тук, аз не съм такава... Ами наистина, ако не можеш да бъдеш истинска, аз искам един истински откровен разговор. Хората искат това. Ето в момента валят коментари, лайфа се вдигна до Бога, 440 човека сме, преди 4 минути съм пуснал, ще станем и 1400. 900 при мен, така че ще остана в лайфа и просто искам да уточня, че аз нито съм травестит. Бъди готова за по-провокативни въпроси, защото хората искат да чуят провокативни въпроси. Хората не искат да слушат една и съща история, кой е бил с Елизабет, че кой се разделил, че кой с кого си лягал, едно и също ние го чухме. Искаме да чуем и да научим нови неща. Ти защо толкова мранкоти, като си била в ареста? Значи ти не си била на много суров режим, не си била в затвора, не си била сред хора, сред жените. Сама ли беше в арест? Ами не съм била напълно сама, бяха ме сложили при мъжете заради личната ми карта, защото по лична карта пише други имена и не желая да ми се подиграват за това нещо, защото не... Имаше ли ти проблеми с тези мъже? Бяха излезнали някакви статии, че някой те е бил, че някой се възползвал, че те е изнасилил? Имаше ли ти такива проблеми? Опит за изнасилване имаше на карето, като излизахме, но... От мъж или от жена? От мъже, естествено, от мъже. От мъже. Ти беше само сред мъже. Ти сигурно искаш да попаднеш в женския, нали? Там щеше да ти е като рай. Обаче попадна в мъжкия. Да, аз съм си за там по принцип, но... То за тебе щеше да е рай там в женския, да попаднеш до лесбийчиците, нали? Щеше да ти е много хубавичко. Ами да, щеше да ми е доста яко, но заради тъпите лични документи не може да помогна. Така, забравих аз